край на извънредното положение и ден първи на извънредна епидемична обстановка. Това е новата нормалност, нали? Какво се променя в живота ни? Възобновяват трансплантациите. При какви условия ще отворят отново и детските градини? Взрив в оръжения завод Арсенал. Първи версии за причината за експлозията разказваме на живо. Осем задържани на политически протест пред парламента и Министерския съвет. Десетки искат да помогнат на жената от Пловдив, чиято кола беше унищожена от пиян шофьор. Един автомобил, ако има наистина да се появи като по чудо на мястото на моето другарче, ще бъде прекрасно. Министърът на спорта издаде заповед. Футболният шампионат започва на 5 юни. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте. Край на извънредното положение, но България вече официално е в извънредна епидемична обстановка. Тя беше обявена късно с нощи на извънреден брифинг на здравния министър Кирил Ананиев. Това реално означава бетониране на сегашната ситуация. С малки изключения. Разрешават се трансплантациите и посещенията на паркове, но решение за детските градини още няма. Сега, повече информация за това какво означава новата ситуация и за границите ни от нашите репортери. Първо започваме с Благойци Целков. Слушаме те. Добър вечер. След два месеца в извънредно положение се оказахме в извънредна ситуация, а познатите ни правила влизат в новото ни всекидневие, облечени в 4 заповеди на здравният министър. Те влязоха в сила от полунощ на днешния ден. Те определят противоепидемичните мерки, правилата за налагане на карантина и изолация при контакт с болни, както и кои обекти могат да бъдат отворени и кои не. Специална заповед разписва ограниченията при влизане и излизане от държавата и позволява да се прилага задължителна карантина от 14 дни. Изключение се прави за сезонните работници. Те ще могат да влизат в страната само с декларация. Първи от облекчението ще могат да се възползват българите от западните покрайнини. Новината обяви преди минути министър Екатерина Захариева. Облекчението е по инициатива на страната ни и е било прието на заседание на сръбското правителство. По наша информация, страната ни води и още разговори с други съседни държави. Междувременно, новото в заповедите, трансплантациите са разрешени, както и посещението на парковете от всички. Голямата промяна. От днес разходката в парка, сядането на пейките и игрите на катерушките са напълно позволени. За първи път. И как е? Ами доста приятно. По-свободно. Груповия спорт, но без състезателен характер, е разрешен, но в него не могат да участват повече от 12 души. Имах само една възможност да спортувам навън и след това затвориха лостовете и всичките спортни площадки. Да, с удоволствие бих спортувал навън. Въпреки заповедта на Здравното министерство, което официално отвори детските съоръжения, на много места те останаха затворени. От Столична община обещаха да премахнат огражденията. Всичко друго си остава по-старому, като носенето на маски в затворени обществени места, градски транспорт и спазване на необходимата дистанция. До 14 юни. Всичко това, което е разрешено в момента да функционира, продължава да функционира и занапред. Всичко това, което е забранено на този етап, няма да функционира за от тук нататък. Карантината при влизане у нас, независимо дали на български или чужди граждани, остава. Съгласно заповедта, която ще видите, остава 14-дневната карантина. И ще продължи да важи както за български, така и за чужди граждани. Вече са започнали обаче разговори с съседни държави за въвеждане на реципрочни мерки при пътуване. А към работодателите препоръката е една. Техният персонал да работи дистанционно, дотолкова, доколкото разбира се е възможно. Повторно затягане на мерките не е изключено, ако бъдат регистрирани над 100 заболели на ден в рамките на седмица. Неспазването на карантинните ограничения може да ни коства глоба между 300 и 1000 лева при първо нарушение и между 1000 и 2000 при второ. Междувременно, преди минути стана ясно, че държавата ни вече е разрешено лечението с лекарствените продукти срещу COVID-19, хидроксилокороквин и азитромицин. Българското правителство подписа договор с Китай още преди седмици. Лекарството вече се използва успешно в страни като Италия и Франция. Информация на Благойци Целков. Благодарим. Обявяването на новата ситуация стана възможно, след като президентът Румен Радев обнародва промените в Закона за здравето, но рано тази сутрин той даде същите промени на Конституционния съд.
Държавният глава оспорва 5 от новите текстове в Закона за здравето. В тях, според президента, липсва пределен срок за продължителността на извънредната обстановка и не са уточнени критериите за преценка на опасността за живота и за здравето на хората. И още, законодателят абдикирал от отговорността си, като делегира правомощия по конституция на изпълнителната власт. Конституционният съд образува дело по искането на президента и ще обсъди дали то е допустимо на 22 май. Ето и на какъв фон се случва промяната в ситуацията. 2100 достигна броя на заразените с COVID-19 в страната. Данните са към 8 сутринта и показват нови 31 души за денонощие. Излекуваните са 521 пациенти. Расте и броят на смъртните случаи. Те вече са 100. В същото време, зелена светлина разбрахте за трансплантации в България. При строг протокол за безопасност в болниците започнаха да се подготвят за животоспасяващите операции. Това е една от мерките, които се разхлабват в извънредната обстановка. Каква е позицията на щаба и защо правим още една крачка към свободата, въпреки че броят на заразените расте? Включваме Марина Малашева по темата. Трансплантациите бяха забранени през последните 2 месеца. Тяхното възобновяване е жизнено важно за стотици българи, които се нуждаят от нов орган. За периода 13 март, 13 май у нас е имало 2 донорски ситуации, но заради ограниченията в България тези органи са били и дарени на чуждестранни пациенти. Сега у нас трансплантации отново ще се правят, но при много строг протокол. Това решение е съгласувано и с Националния оперативен щаб. Златко, здравей! Настани се вече, готов си. Проблеми с бъбреците водят Златко в клиниката по нефрология. Състоянието на мъжа е сериозно, а изходите за него са 2. Хемодиализа, а другия, който се надявам, е трансплантация. Негови близки са готови да му станат донор. Затова и мъжът си отдъхва след новината, че трансплантациите вече са разрешени. По-спокойни са и лекарите. Защото този метод на лечение при бъбречен достатъчно, който е най-ефективен, вече се възстановява и много хора ще имат шанс. В условията на COVID-19 трансплантациите ще се извършват при стриктен протокол, за който е почерпен опити от чужбина. Въпросът беше да се разработят алгоритми, които да дават максимална сигурност. Никога няма да кажа 100% сигурност. Всъщност, някой може ли да го заяви това нещо? Това е абсолютно... Значи, че не си разбира от работата. Поне тази работа със сигурност я разбирам. От 11 години се занимавам с чернодробни трансплантации. Едно от задължителните изисквания ще бъде отрицателен тест за коронавирус. Внимателно ще бъдат проследявани всички контакти на донорите. Същото се касае и за реципиентите. Те също ще бъдат изследвани, също ще бъдат разпитвани назад във времето какви контакти имат. А при доказана коронавирусна инфекция на реципиента, медиците ще лекуват нея. А самото лечение с трансплантация ще бъде отложено във времето. Заради по-крехката си имунна система, трансплантираните пациенти са особено уязвими. Тези пациенти винаги са обект на изключително спазване на мерките за асептика и антисептика, за предпазването им от всякакви зарази. Под особено лекарско наблюдение са и хронично болните с коронавирус. Всеки, който не вярва да заповяда, лично ще му съдействам да бъде 3 дена доброволец в ВМА. 3 дена. Няма нужда даже да върши работа. Нека да стои да наблюдава как боледуват тези болни. Те боледуват продължително, боледуват тежко. Междувременно от щаба отчетоха като плюс разпространението на инфекцията в отделни огнища. Колкото по-голям лъжица ползваш, толкова повече ще извадиш. Не, потвърждава се, че има клъстърно разпространение на болестта, което е много добре. Ние го отчитаме като добре, защото там могат да се съсредоточат всички противоепидемични мерки. Ако тази тенденция се запази, шансовете да се върнем към нормалния си живот се увеличават, категорични са от щаба. С едно уточнение обаче. Всъщност това е новата нормалност. Нали? Никой не отпада, не говори за отпадане на физическата дистанция. За новините на Нова, Марина Малашева. А сега най-важният въпрос за хиляди родители. Какво се случва с детските градини? Кога ще отворят те? Това, което стана ясно, е, че се решава за всяка ясла и градина по-отделно. Те ще трябва да отговарят на конкретни условия, като в една група ще се допускат до 12 деца.
На колко години си? На 3. Трети месец 3-годишният Дани си е вкъщи, защото детската градина е затворена. Напоследък става все по-трудно. Работя в болница, в частния сектор. От днес излизам отпуск и ще го гледам, докато градините не отворят. Месец-два, докато ни свършат отпуските със съпруга ми, след това не платен. За да не стига до това положение хиляди родители, държавата подготвя алгоритъм. По него ще се преценява дали и коя градина и ясла може да заработят. Поднасянето на храната, общуването между децата, отношението на персонала към децата, всичко това ще намери място в този алгоритъм. Максималният размер на групите, според мен, трябва, не според мен, на разговора, който водихме с министър Вълчев, 10, максимум 12 деца. Неясен за много родители, а и за директори на детски градини и ясли, остава и въпросът за спазването на дистанция в групите. Дистанция между децата не може да се осъществи. Дистанция между учител и дете, дистанция между помощник и възпитател и дете не може да съществува и това трябва да е ясно. Децата в детската градина, те не са деца, които не разбират какво им се казва. И родителите чрез своето домашно възпитание, и лелките, и учителките вътре в детската градина говорят непрекъснато с тях. И им обясняват какво се случва и как трябва да се държат като поведение. Въпреки съществуващите неясноти, много детски градини са готови да отворят. Храненето се осъществява по ред, който няма нужда от промяна. Ние, детските учителки, сме известни с това, че сме много досадни за миене на ръцете. Взели сме съответните мерки, имаме достатъчно предпазни маски, шлемове, дезинфектанти. От оперативния щаб не бързат с такава препоръка. Наблюдават ситуацията в държави като Германия и Дания, в които вече бяха отворени градините. Поне още една седмица не бива да се отварят и да се коментира отварянето на детските градини. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. А какво става с по-ниското ДДС за ресторантите и заведенията? То ще бъде прието само при условия за по-високи осигуровки за работещите в сектора. Това каза специално за Нова, социалният министър, извинете, Деница Сачева. Така, ако от бранша искат да плащат по-малка данъчна ставка, то ще трябва да вдигнат минималната заплата в сектора от 610 на 800 лева. Идеята е изсветляване на бизнеса. Мярката ще засегне 75 000 работници. Предложението на правителството е ДДС за бранша да падне от 20 на 9%, за да се справи с последствията от кризата. Но мога да ви кажа, че в момента в общия брой на безработните, които ви цитирах, около 27-8 000 са тези, които са регистрирани от сектор хотелиерство и ресторантьорство. Част от тях няма да могат да получат обезщетения, защото не са работили с трудови договори, защото не им са били плащани осигуровките или защото имат различни форми на взаимоотношения със своите работодатели. Първи редовен работен ден за депутатите и отново скандали между управляващи и опозиция. Повод за разправиите и този път бяха мерките в кризата, но и създаването на временната COVID-комисия. Целта на анкетната комисия е да следи как се изразходват публичните ресурси в кризата. А основният спор – коя парламентарна група да я оглави? БСП поискаха това да е депутат от техните редици. Когато се очаква да се изтеглят нови заеми и да се изхарчат за последиците от кризата, е два пъти по-наложително да има контрол и прозрачност върху тези харчове. Най-важно е парите да помогнат на хората, а не на правителството да оцелее до края на мандата. Нашата група, считам, че единодушно ще подкрепи създаването на една такава комисия. По силата на каква логика? Изтъкнахте аргумент трайната европейска практика. В такива случаи опозицията да оглави една комисия, която да проверявала проверяващите. Според Симеонов, председател от левицата ще използва комисията за политически цели. Според левицата, председател от управляващите крие друг риск. Комисия, която не се управлява от опозицията, а от управляващите, няма как да стигне до резултати. Същото ще стане и тук. Тоест, опитвате се да заметете всичко отдолу. Не е време за слаби театрални постановки. Ние ще подкрепим създаването на такава комисия. ГЕРБ се съгласиха на опозиционен председател. И се надяваме, наистина тя да докаже, че всеки един лев на българския данъкоплатец са се харчили по разумен начин.
Аз смятаме, че това не трябва да бъде групата на БСП. Но той беше избран от редиците на ДПС, а не от левицата. Сега подлагам на гласуване предложението парламентарната група на Движение за права и свободи за генерал, за господин Йордан Цонев да бъде председател на временната анкетна комисия. Моля, режим на гласуване. Ще поръчам една униформа на господин Цонев. Ми то много генерали в последните два месеца и човек се обърква. Господин Цонев е председател на временната комисия. За новините на Нова, Ивелина Николова. Докато депутатите заседаваха политически протест пред парламента в първия ден от падането на извънредното положение, 8 души, сред които двама с тежки криминални прояви, бяха задържани за опит да разкъсат полицейския кордон. Протестът беше организиран от партия Възраждане, а от МВР отчетоха и нарушаване на противоепидемичните мерки заради липсата на физическа дистанция между хората. Протестът на Възраждане започна в 12 часа пред Народното събрание. През последните два месеца, когато в България имаше извънредно положение, защо животът беше спрян и защо нямаше по никакъв начин програма за компенсации? Не сме съгласни с това и затова излизаме да го заявим. Затова искаме нашия глас да бъде чут. Стигна се и до сблъсъци с полицията при опит полицейския кордон да бъде разкъсан и протестиращи да нахлуят в парламента, докато вътре тече заседанието на депутатите. Протестът прерасна и в шествие до Министерския съвет, Финансовото министерство и това на здравеопазването. Двама от задържаните с множество криминални регистрации. Всички сме дошли за нещо по-добро за България. За земята да е наша, да ни се продава. Това най-вече за децата ни. Дойдох, за да видя първо какви хора са тук, защото за мен е важно да видя масата от гражданите как мислят и подкрепям идеите. Оказа се, че на жълтите павета има и антиваксари, както и антиглобалисти. Протести има в Германия, в 4 града, в Полша, в Штатите срещу задължителното вакциниране. И не смятам, че правителството може еднолично да решава за ваксините и да ни вакцинира без да ни пита. Аз съм от Велико Търново. Трябва да ви кажа, че повечето хора, които са тук, са по тази линия. Не са от партия Възраждане. Председателят на партията Костадин Костадинов обяви, че протестът ще бъде безсрочен. Срещу него се водят няколко разследвания. Първото е заради материална нова и прокуратурата проверява евентуални злоупотреби при харченето на партийната субсидия. Костадинов е обвинен за внасяне на смут по време на извънредното положение. Сега при какви правила ще можем да пътуваме и да почиваме? Ясни са тези правила, по които ще работят заведенията, хотелите и местата за настаняване. Трябва да има необходимите условия за физическа дистанция и то не е по-малко от 1,5 метра между хората. Трябва да има дезинфектанти навсякъде в различните места, различните помещения, но най-вече на входовете, в зоната на рецепцията, както и при асансьорите. Храната. Сервирането на храна на гостите ще може да става само в откритите части на хотелите и на хотелските ресторанти, както и в заведенията. Допустимо е ползването на бюфет, но само ако храната е на закрит бюфет, зад прозрачна преграда и се обслужва от служител, който е с маска и с ръкавици. Разрешава се ползването на басейни, включително и минерални, но не се разрешават спа процедури и спа съоръжения. Голяма част от тези мерки бяха коментирани днес при среща на министъра на туризма Николина Ангелкова с хотелиери и ресторантьори във Варна. Деян Герговски по тази тема. За да работят в извънредната обстановка, местата за настаняване трябва да са готови да поемат за изолиране гости с коронавирус, да имат разстояние между масите за хранене, да има дистанция и между гостите. Храненето трябва да е само на открито, което изключва варианта за използване на рум сервис, както планираха много от хотелите. Обмисляме и на покрива на хотела да направим някаква тераса, само и само да имаме къде да изхраним по-голям брой хора. Когато са малко, не е проблем, но когато станат по-големи и нямаме тераса, тогава вече наистина е проблем и вече търсим всякакви възможности. Включително и обособяване на място за хранене на паркингите. Редна или не, обстоятелствата налагат да търсим всякакви иновативни решения. Указанията дават ясни правила и препоръки, които трябва да се спазват. Всичко, което е свързано с това да се гарантира максимално хигиената и спазването на чистотата, изискванията и най-вече да се минимизира заразата и разпространението. Басейните ще работят, но не и спа зоните. Честата дезинфекция на всички помещения също е задължителна. Местата за настаняване трябва да разполагат и с помещение за изолация на заразени при необходимост. Всички тези допълнителни изисквания, това като условия,
определено покачват себестойността на туристическата ни услуга, но при... така или иначе това е за наша сметка, колкото и неприятно да е. Ние не можем това да го отразим в цените, защото пък имаме пазарни цени, с които се съобразяваме. Минимум с 50% ще бъдат намалени цените на чадърите и шезлонгите по плажовете. Имаме уверение, че на някои плажове те включително ще бъдат и на нулеви цени, на други на още по-символични. Министър Ангелкова потвърди, че вече текат разговори с съседни държави за това по какви правила да може да се пътува през граница. За новините на Нова, Деян Герговски. А какво се случва на Балканите? Турция отваря границите си с България и Гърция от 1 юни. Това пишат медиите в южната ни съседка, като цитират план на правителството за облекчаване на мерките срещу коронавируса. Все още не са ясни правилата, по които хората ще могат да пътуват между отделните държави с цел туризъм или пазаруване. Отново взрив в оръжения завод Арсенал. Двама души са пострадали леко след инцидент в цех за димни гранати. Но каква е причината за взрива и какво показва разследването до момента? Въпрос към Георги Манев. Здравей! Здравейте! Пострадалите са двама мъже на 50 и на 41 години от завод 3 в Арсенал. Преди инцидента те пълнили смесител с димни смеси. Оттеглили се в съседно помещение, откъдето пуснали машината. Последвало запушване, след което и запалване на димните смеси. Двамата са с леки наранявания, единият по ръцете, другият по краката. Няма опасност за техния живот, прегледани са и са освободени. Инцидентът се е случил в 11 часа и 15 минути. При производство на димни смеси е последвало възпламеняване на тези смеси, следствие на което капака на смесителя е избил покрива на цеха и са причинени материални щети. Материалните щети се изразяват в увреждане на конструкцията на сградата, на покривната част, както и на съседни сгради, които са в непосредствена близост. Огромният облак от запалилата се димна смес се е виждал от километри. Не да знам какво беше. Нещо голямо изпарча нагоре, но какво беше, що... Дали човек, дали дърво, някакъв предмет ли ще е, не знам. Викам край, тук ще стане нещо. И край, по едно време облака вече замина нагоре. То те изтрещя да право ще да я стърва водицата. По много силно гръмно. Работещите в оръжейницата не знаеха за инцидента. Не, аз съм в завод 5 там и нищо не съм чула. О, не съм чула. Ние сме от заводи, но не сме чули нищо. От ръководството на фирмата определиха инцидента като производствена авария. Аз съм 99,9% убеден, че това е човешка грешка, но това ще го докаже комисията, която се свърши работата. Няма никаква опасност нито за населението, нито за природата, нито за околните цехове, нито за останалите работещи в Арсенал, които са много. Работният процес във фирмата не е спирал, а разследването на инцидента трябва да приключи до 2 месеца. Прокуратурата заяви, че ще образува обща проверка на Арсенал. Предстои провеждането и на разпити, както и назначаването на много експертизи, най-важната от които е взривотехническата. Информация на Георги Манев. Благодарим ти. Съдбата на Левски остава под въпрос, но се появи, макар и сложен юридически вариант, при който клубът може да продължи да съществува. Идеята е през общо събрание на клуба да се обесилят акциите, които бяха джиросани от Васил Бошков на премиера Бойко Борисов. Светлината в тунела за Левски е в търс синя България. Те притежават около 10% от акциите на клуба. Това им дава право да свикат общо събрание, на което да бъдат направени промени. Търговският закон дава право мажоритарният пакет да бъде оставен в клуба, той да не участва в свикването на едно общо събрание, останалите акционери да свикат общо събрание, да изберат надзорен и управителен съвет, които на чисто да започнат да търсят спонсори. Според Хиндилян, Левски не трябва да се превръща в инструмент за политически или икономически битки. Именно заради това през зимата феновете отказали да излязат на протест. Съответно, след като така се стекли обстоятелствата, логично е ние да поискаме назначаване на нов надзорен съвет от хора, които смятат да се занимават с Левски. Така ще се влезе в сложна юридическа ситуация, при която акциите, които бяха джиросани на премиера, да бъдат обесилени. Подобна хипотеза потвърждава и бившия собственик на клуба, адвокат Тодор Батков. При това положение може да вземе събранието решение, доминирано от гласовете на тръста, да има така нареченото обесилване на акции, тъй като на този пакет, който е на Георги Попов,
тъй като такава възможност има предвидена в устава. Според Батков, този вариант е възможен и защото джиросаните акции не са били приети. Категоричен е, че ходът на Васил Бошков и Георги Попов не прави премиера автоматично собственик на акциите. По тая логика Георги Попов може да ги джироса на Владимир Путин или на Бил Гейтс. И функцията на куриер да изпълни не Сашо Диков, а да кажем DHL. Означава ли това, че акциите са на Путин или на Бил Гейтс? Но подводните камъни остават. Те са свързани с дълговете на клуба. Тая процедура е доста тежка. Първо, дали ще мине през търговския регистър е въпрос. Второ, ако бъде вписано в търговския регистър, това се оповестява публично. 3 месеца всички кредитори могат да дойдат, трябва да дойдат и да заявят претенции, да оспорят, да се противопоставят, защото се приема, че при обезсилване на акции ще намаляват обезпеченията на кредитори. От Тръст Синя България са категорични, че ще се направи всичко възможно Левски да оцелее, но не искат да управляват клуба. Ние искаме просто клуба да се върне там, където му е място, далеч от бащиците и при хората. За да се вземе решение как да се действа, ще се търси мнението на другите големи фен-организации на сините. Един съдебен спор, представляващият Висшия съдебен съвет Боян Магдалинчев, отговори на шефа на Върховния касационен съд Лозан Панов, който вчера го обвини в манипулация на общественото мнение по случая със съдия Андон Миталов. Позицията си вчера шефът на ВКС отрече у нас да е пристигала поверителна информация от Вашингтон, както твърди Магдалинчев в интервю. Миталов е с забрана да влиза в САЩ заради съмнения за корупция и с дисциплинарно производство също у нас. Никога не съм се опитвал да манипулирам общественото мнение. Изявлението на господин Панов в тази посока очевидно преследва други цели. Като за голямо съжаление използва сайта на Върховния касационен съд. В последно време някакси нещата се промениха. Случая с видеоклипа в съдебната палата. Знаете, че аз внесех тази точка в дневния ред на пленума на Висшия съдебен съвет за обсъждане. От света 4 милиона и 380 хиляди, толкова вече са потвърдените случаи на коронавирус, а смъртните случаи са близо 300 хиляди. С разпространението на COVID-19 расте и напрежението около разработката на ваксина срещу коронавируса, от Европейската агенция за лекарствата обявиха, че такава ваксина може да бъде одобрена най-рано през 2021 година. Никога досега изследванията за разработване на ваксина не са били толкова мащабни. В момента се работи по над 100 проекта с надеждата, че в рамките на няколко месеца ще има ефикасна ваксина. Европейската агенция за лекарствата обаче, която е в контакт с десетки разработчици на ваксини, прави всичко възможно за ускоряването на процеса, но се отнася скептично към твърденията, че ще има готова ваксина до септември. Междувременно Съединените щати обвиниха Китай, че се опитва да открадне данни от изследвания за ваксина срещу коронавируса. Според ФБР, хакери и изследователи близки до Китай искат да откраднат информация от американски университети и държавни лаборатории. Пекин определи твърденията като клевета, а новите обвинения изостриха още повече отношенията между двете страни. Искам да подчертая, че клеветата и обвиненията не могат да елиминират вируса или да спрат пандемията. Призоваваме Съединените американски щати да се съсредоточат върху спасяването на човешки животи и да играят по-конструктивна роля в борбата срещу пандемията. От седмици Доналд Тръмп обвинява Китай, че е скрил мащаба на епидемията от новия коронавирус и така е допринесъл за неговото разпространение. Темата за ваксините предизвика и още един скандал, този път във Франция. Равният достъп до всяка една ваксина, разработена от Sanofi, не подлежи на договаряне. Никоя държава, например като Съединените щати, не може да има приоритет поради финансови причини. Острата реакция на Париж дойде ден след като главният изпълнителен директор на френския фармацевтичен гигант Sanofi заяви, че ваксините, произведени в Съединените щати, могат да отидат първо за американските пациенти, тъй като страната е подкрепила финансово изследванията. Когато научих за това, вдигнах телефона. Беше 11 вечерта и се обадих на шефа на Sanofi за Франция, за да поискам обяснение. Той ми обясни, че казаното не отразява политиката на компанията и че ще направи изявление, както и стана. Той обясни, че всеки, който има нужда от ваксина, ще я получи. Според френския министър на здравеопазването, важното е не кой първи ще получи ваксината, а кой първи ще я разработи.
Заради пандемията от COVID-19 може да се стигне до глобална криза на психичното здраве, предупреждават от ООН. Милиони хора по целия свят са поставени в условия на изолация, бедност, тревога, подчертават здравни експерти от Световната организация. Изолацията, страхът, несигурността и икономическите трудности са все фактори, които могат да причинят и да задълбочат психични проблеми. От ООН предупреждават, че някои групи са по-уязвими. Сред тях са децата и младите хора, които са изолирани от приятелите си и от училище. Също така и здравните работници, които стават свидетели на това как хиляди хора се заразяват и умират от новия коронавирус. Били сме свидетели в миналото как подобни случаи на икономически кризи засилват броя на хората с проблеми с психичното здраве. Това води до увеличаване на самоубийствата, например, или злоупотреба с различни субстанции. Обратно у нас, където след среща на премиера Бойко Борисов и земеделския министър, над 16 милиона лева ще получи сектор рибарство и аквакултури. За да се справи с тази криза, средствата трябва да покрият временното спиране на дейността на риболовните кораби, както и намаленото отглеждане и преработката на аквакултури. За финансовата помощ срещу ефекта от кризата върху рибарството и аквакултурите се разбраха бизнесът и държавата. Помощта ще е за всички оператори, които са на светло, легално са декларирали дейностите си и са по обективни показатели. По изчисление на бранша, кризата е довела спад на износа и търговията. Спада е повече от 20% при повечето риболовни кораби. Много от колегите дори спряха. Не работят последните месеци. Липсата е на пазари. В някои подсектори, да кажем, премидите намаля търговията до 60-70-80%, което е пагубно за една ферма за миди. Затова приветстват продажбата на продукти родно производство във веригите магазини у нас и искат мярката да продължи след кризата. Чаша вода на жадния дадена на време много повече от бъчва, когато вече е заминал от жажда. А докато в Министерския съвет имаше брифинг, в Бургас излязоха на протест заради забраната на улов на бяла мида в период от 3 месеца. В условието на тази криза, нали, на този COVID-19, ние не сме работили 2 месеца вече и с тези нови 3 месеца директно ни обричат на глад. Тая забрана пише, че е заради размножителния период на бялата мида, което не е вярно и не почива на нищо. Разбирам пряко засегнатите. Ако искаме този сектор да продължи устойчивото си развитие, ние ще успеем да преодолеем спадовете. Важно е да има перспектива. За да има перспектива, трябва да има опазване, съхранение, добро управление на биоразнообразието. Превозвачи готвят протест на 19 май. Това обявиха от Националното сдружение «Случайен превоз». Членовете му са изпратили писмо с искане за спешни икономически мерки за бранша до правителството. Превозвачите настояват за безлихвено отсрочване на задълженията им към бюджета след обявяване на извънредното положение, безвъзмездна финансова помощ и безлихвени заеми. Те обявиха, че искат и среща с премиера Борисов, за да обсъдят мерки за сектора. Просто е пред фалит, защото 7 месеца стоят заклъзвани автобусите. Да, и... Никой не казва, че тези автобуси въобще дали съществуват. Бранш е огромен, не се споменава за този бранш. Първият фалит вече го има в София предната седмица. Взели само автобусите, очакват и имотите да му взят. Какво е яснота, няма как ще се движат автобусите, с колко човека, с какво отстояние. И нов опит за овладяване на заразата в Ямбол започна дезинфекция от въздуха на квартал Огнище. За последните 24 часа там има 4 нови случая на COVID-19. Пръскането над Ямбол започна рано тази сутрин. Изпръскахме около 3 тона препарат. Препаратът е със сертификат. Той е абсолютно безопасен за хора, животни и насекоми. Целта е да се достигне до максимален периметър на действие на този дезинфектант. Знаете, с наземната техника не може да достигне, може да дезинфицираме само улиците, но не можем да влезем в дворовете на хората. Според общината, дезинфекцията със самолет не е по-скъпа от наземната. За декар площ цената е 2 лева и 60 стотинки. Част от хората в квартала все още са притеснени. Други не оценяват риска от заразата. Вижте, аз дори не си слагам маска. Изобщо не си слагам. Здрав съм като бик. Всеки се пази от болестта. Който случ, за пример, да е болен. Хората психически натоварени, има страх в себе си. Не могат, нали, да излизат. Е, все пак спазва се някаква дистанция, спазват се установените неща, за да няма повече
зараза. Изпоставете маски! До аптеки за лекарства ходи вече единствено здравният медиатор. Здравният медиатор ще ходи в лекарства. Който има рецепта да му я дава. Той, което мога да направя и го правя за този народ, искам да го оценят. Защото съм сам здравен медиатор. Няма друг здравен медиатор, освен мен. Няма проблеми с доставките на храни в квартала, а по улиците в него ще продължи да се прави дезинфекция с машини. А какво се случва с абитуриентите? Вече са ясни правилата, по които зрелостниците ще могат да направят изпращане в двора на училищата, а те са категорично без родители и без учители там. Ще има ясна дистанция между отделните класове, както и между децата от един и същи клас. Но какво още? Разказваме сега. Класовете ще бъдат разделени помежду си, а самите ученици ще трябва да спазват дистанция. И класните ръководители няма да имат право да присъстват. Максимално да се ограничи присъствието на външни лица, на учителите, които са били с тях през тези години също, на родителите, да бъдат всички с предпазни маски, да бъдат с ръкавици, да се спази липсата на физически контакт. В 18 училище вече имат точен сценарий. Всички ученици ще бъдат задължени да носят предпазни маски, въпреки че е открито, плюс ръкавици. Няма да бъде позволено да внасят цветя. Ще има жълти обозначителни сигнални ленти за работното място на всяко едно от децата. Самия ритуал ще трае между 23 и 27 минути и след това децата ще бъдат отпратени. От двора 12-класниците ще чуят видеообращения от директора и своите класни ръководители. Организацията ще е в ръцете на учителите по физкултура. Предвидили сме разстояние между 2 метра от всяко дете и 3 метра от паралелката, която бъде построена. Аз съм им обидена на тези, които не искат да дойдат, защото хвърлих толкова много усилия в това нещо. Симона е 12-класничката, която написа писмо до премиера, с което поиска да позволи да се събере със своите съученици след 12 години заедно в клас. И сега обаче те са разделени в желанията си. Цялото това нещо не го правим единствено заради нас. Ние го правим заради всички, които искат това нещо да се състои. Искат за последен път да бъдат в двора на училището, да изпратят учениците, с които са прекарали едни 12 години, които са минали през всякакви емоции. Въпреки че е доста тъжно и за мен, и за повечето ми връстници, няма да присъствам, защото смятам, че това ще застраши не само моя живот, но и живота на учителите ми, живота на родителите ми. Следващата крачка обаче са баловете. Ще има ли абитуриентски балове? За момента не. Препоръката на Образователното министерство е тържествените изпращания да се състоят след матурите, които ще се проведат в началото на юни. Сега да видим как върви подготовката на първата театрална постановка на живо след 2 месеца изолация. Представлението ще се играе на открито до Театър София. Какви ще са правилата за дистанция и хигиена? Мариана Турманова е там. Слушаме те. Добър вечер. Театър София с първа постановка след края на извънредното положение «Апетит за череши». Тя се провежда тук в двора на Театър София и в момента може да видите тече и последната репетиция, а актьорите са готови да посрещнат и първите си гости. Тя ще започне след 1 час, а всичко тук ще се случва под строги мерки за сигурност, има противоепидемични мерки. А какви са те? Влизането ще стане само през един вход, като през цялото време хората трябва да са на разстояние от 1.5 метра един от друг. За това са се погрижили организаторите, като самите места, самите столчета са поставени на 1.5 метра. Могат да влязат най-много 40 души. Много важно, всички трябва да бъдат с маски и ръкавици, като ако нямат такива, ще им бъдат предоставени безплатно тук. Дезинфекциране ще има и на влизане, и на излизане на самите гости. Те трябва да използват дезинфектант. Самото място тук ще се дезинфекцира след края на всяка една постановка. За всичко това ще следят служители тук в театъра, като няма да бъдат допускани хора с грипоподобни симптоми. Мариана Турманова за постановката «Апетит за череши». Благодарим ти. Рестарт на културата дават в цялата страна. В много градове започват да отварят музеи и галерии. Пловдив, 10-те музеи и възрожденски къщи в Стария град също са отворени. Влизането в тях ще става по строго определен ред, като се спазват всички противоепидемични мерки. Хората ще разглеждат музеите с маски на всеки 2 часа. Помещенията ще се дезинфекцират. Античният театър, който се оказа и най-голямата сцена на открито, вече е достъпен за хората, но концертите ще започнат едва през месец юли.
И за финал, прекрасна новина. Вълна от съпричастност след репортаж на Нова. Зрелищната катастрофа в Пловдив, при която пиян младеж помете 5 автомобила, остави възрастна жена с увреждане, без начин да се придвижва в града. Десетки зрители поискаха да й помогнат. С един от тях се срещна Ивета Шлигарова. Здравейте! Относно вашия репортаж за катастрофата с дрогиран шофьор в Пловдив, възможно ли е да осъществим контакт с възрастната жена, тъй като желая да й закупи автомобил? Искаме да закупим автомобил до 1000 лева. Аз просто не мога да повярвам, че това се случва и на мен. Сред писмата, в които се предлага помощ, идва едно и от Нидерландия. Там живее Иван Недялков. Един човек от обществото не заслужава така да бъде наранен от друг човек от обществото. Веднага се замислих, че имам един свободен автомобил, който, разбира се, след като бъде проверен от мен, искам всичко да е точно, бих дарил на госпожата безвъзмездно, защото така се почувствах. Почувствах, че искам да направя едно добро нещо. От страната на Лалетата до западната част на София. Желанието да не оставяш някого в беда е еднакво. Владимир от Люлин също иска да помогне. Снощи се прибрах късно. Вечерната емисия хванах новините и видях жената. Нейната кола беше най-пострадала и не знам, стана ми жал наистина. Владимир е готов да подкрепи жената не само финансово, а и с времето си, за да е сигурен, че ще може да кара спокойно и ще си избере подходящ автомобил. Ще отида лично до Пловдив и ще й помогна с закупуването на автомобил. Ще изберем автомобил, ще го купим, ще отидем, ще го прехвърлим, нали, тъй като е възрастна жена, тя не може сама да се справи с тези неща. Ще й помогна с целият процес от до. Аз пари не искам хората да изпраща. Един автомобил, ако има наистина да се появи като по чудо на мястото на моето другарче, ще бъде прекрасно. Вълната от съпричастност стигна и до Бургас. Хора от морския град също се свързали с жената. Те дори сложили кутия за дарения в магазини, за да събере сумата за автомобил. Желание за подкрепа дойде и от Германия, където днес живее бивш ученик на пенсионираната учителка Златка, който също иска да й помогне. Благодаря на всички тия хора. Толкова добри сърцати. Грос. Сълзи от умиление, от благодарност, от щастие, че има хора. Благодарение на които виждаш, че света е хубав. За новините на Нова, Ивета Шиликарова. Ето това е най-добрата функция на телевизията, че може да помага. Няма какво да добавя. Да, няма наистина. Да оставим сега време и за спорта, и прогнозите за времето. Лека вечер от вас. Хубава вечер. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.